Един от мен. Казвам се Николай Капитанов и в това видео искам да си поговорим малко за мъжката и женската енергия. Искам да споделя сега едно нещо. Преди да стартирам клипчето, мислех си дали да го направя или да не го направя. И след това ми дойде идея, че ако не го направя, съм го пак за до живота. Ако го направя, ще съм го пак за 5 минутки, даже мисля, че ще е по-малко клипчето. Но както и да е. Искам да си поговорим за мъжката и за женската енергия, защо трябва да имаме в мъжкото и женското тяло мъжка и женска енергия. 50 на 50. Ако не 50 на 50, да варират 60 на 40 и така нататък. Мъжката енергия иска по-бързо да се случват нещата. Тоест, тя се захваща за работа и тази работа я прави не с страст, а просто защото трябва да се направи. Мъжката енергия иска да постига с сила. Същевременно женската енергия не иска да постига с сила, иска да постига с ум. Иска да постига нещата не толкова бързо, колкото мъжката енергия, а иска да прави това, което трябва от нея, и той ще дойде резултата след време, не веднага да го видиш резултата. Мъжката енергия иска резултата да дойде на момента, а женската енергия не бърза за никъде. Така да се нарече. Тя прави нещата, които се изискват от нея, и чака резултата да дойде. Не бързия резултат, ами бавния резултат. Женската енергия дава любов. Мъжката енергия също така не дава любов. Както споменах, мъжката енергия иска да постига нещата бързо и затова не може да даде любовта, от която се нуждае. Дали било мъжкото или женското тяло, няма значение, защото и в двете тела има от двете енергии. И ние определяме кои да са движещите ни сили. Дали да е мъжката енергия или женската енергия. Женската енергия е всеотдайна. Тя иска да помага за всичко, а мъжката енергия просто иска да си свърши работата и да се прибере да помързилова, да поспие. При женската енергия няма такива неща. Тя иска да си свърши работата добре. Няма значение дали я приемат или не. Тя си върши работата и се прибира с едно смирение и пълно сърце, че е направила всичко, от което може да направи за отсрещния човек. И е помогнала за неговия живот. И е допринесла по-точно за неговия живот. Надявам се това видео да е... Да, то за мен е добре, но е доста хаотично направено, така че, нали знаете, доста хаотични... Хората сме доста хаотични, не сме чак толкова подредени. Да, има хора подредени, структурирани, но аз не съм от тези хора. Хубав и успешен ден от мен и до скоро!